Добър ден вечер на всеки, който гледа днескашното предаване. Както сте видяли от заглавието, днеска ще прегледаме, по-скоро ще ви покажа как да си направите TX admin на вашия VPS. Това не е никаква реклама или нещо. Вчера съм ви отворил някакъв даден уебсайт, хора, които предлагат VPS и да кажем, вие вече имате VPS. А, да. В случая нямаме машина. Само секунда си бия IP-то, разбира се, не го знам наизуст. В случая вече си имате машина, въвели сте си root и парола и оттам да светне какво се случва. Искате да си направите 5M сервер. В случая ние ще го направим този епизод на 20 части. Първият епизод ще обясня как се инсталира TXadmin, вторият епизод ще обясня как да си сложите HDSQL. HDSQL лично според мен е по-удобно, ако искате мога да направя отделен епизод как да си инсталирате и PHPadmin, ако за хората, които използват PHPadmin. Аз лично използвам HDSQL, защото съм сметнал, че е по-удобно. И да, купнем, като сме си взели VPS. Значи мога да напишем да ударяме и clear. Clear изчиства всичките простили сме написали. Че първото нещо, което е най-добре да се направи, като сме взели VPS, е да апдейтнем самата машина. Самия софтуер на самата машина. И в момента го апдейтнахме. След това какво правим? Какво аз лично правя? Инсталирам това нещо, това на пълма, дето го инсталираме в момента, ще ви е нужно поне по начина, който аз правя самия TXadmin. В принцип може да се направи и на, как да го кажа, на сервис. Нещо така се казваше. Но лично ще го покажа как лично аз ще покажа в друг начин може да се направи. Защото според мен е пъти по-удобно и да. Аз съм сметнал така. Аз съм сметнал, че е добре този начин да се направи. Да го чакаме да се инсталира и да, като цяло този епизод няма да е кой за няколко интересен, даже може да се го скипнете, даже може би аз ще го забързам. Тук цъкаме с стрелкичките Yes. Който е за хора, които искат да се вземат от някъде другаде VPS, но те не предлагат дадена операционна система, примерно като Amhost, Ohost, Hostware и така нататък, които отворите направо по TV, за да настроите PHP и така нататък. И следващото нещо, което ще инсталираме е Pulma 2, мисля, че се нарича. Не знам, аз го наричам Pulma 2, защото си е така. И това нещо един вид работи като сервис. Но с него мога да гледате колко RAM товари, колко... То не е точно, не смятам, че изглежда точно колко RAM взема, ама детая и за нали, онлайн, офлайн, може да си го настроиш да се стартира автоматично самия текст, след малко ще ви обясня. Като се инсталира, разбира се. Сега инсталира се това нещо. След това, какво е следващото нещо, което ще инсталираме? Това е, ще го направим. Значи, това нещо ще работи като FTP, един вид. Смен сервер няма да се дава достъп за цялата машина или като root, се дава само до определени папки на сървъра. Нали, това е с цел да не се изгрифи и така нататък. Значи, след това
Пишем nano. Е така. vsvtpd.config. Опа. Опа, грешка. Да. Грешка. И след това мога да го изтрите. Това мога да го изтрите. Може и да си го оставите. И ще поставяме това нещо, ще го има долу в описанието на този висококачествен клип. След това какво пишем? System Control Restart SVTPD. Това. Опа. ACH ACHT config. И точно тук на празното място аз го правя по този определен начин, защото смятам, че според мен това е най-добрият начин, който може да се направи един сървър. Нали, да се настрои. Първо това нещо позволява не някакви рандом юзери с примерно 5M и така нататък да се конектват към пути, а само самия юзер root да може да се конектва към пути. След това, разбира се, трябва да рестартираме самия сервис ACH restart и рестартираме самия сервис и хората само с хората, които са, мисля, имам пред юзера, който е root, може да се в самата машина само root user може да се логва в самата машина и да управлява. И да. След това поправим. Add user 5M. Enter. Когато си въвеждаме парола, тук си измисляме някаква парола, нали гледаме да запомним. В момента съм записал някаква парола, тя няма да се вижда. Така гледайте, не бъркате букви и така нататък. Цъкаме Enter. Само искам да спомена нещо за това. Значи като напишете нещо, цъкате, примерно аз слагам един Enter. Цъкам Ctrl-X, Ctrl-S, за да го запазя и Enter. Някои хора могат да се объркат или нещо, а не могат да се справят с тази стъпка. Сега какво правим? И Home. Ево си, в момента ще на едно 5M. Него не го пипаме. mkdir tx admin cd tx admin. След това ще е празно, разбира се. И ще трябва да си изтеглям, да влезем в самия вебсайт на Contavo, да правя реклама или нещо. Давам пример. Сега, ни трябва това. И това ще ни трябва. Съответно теглим най-новите артефакти. И ги инсталираме. Да, поправим. Имаме този XZ файл, което е, да. За да го разархивираме, трябва да направим съответните команди. tar newshf и след това направо това си го копираме с десен бутон, се копира и се поставя и си го разархивираме. Чакаме съответно. Опа, в момента имаме папки. Имаме файла разархивиран и съответно този файл може да го изтрием. И в момента, както виждате, има само две папки. Какво правим с тях? Това нещо, което трябва да направим с тях е да стартираме run.ch. В момента, както виждате, излиза този IP адрес, който ние ще копираме. Гледаме в момента пина, който излиза тук. 3793. 3793.
Аз ще взе да сигурно се въведете юзернейм. Ако се въвеждаме някаква парола. Няма значение каква е паролата и така нататък. Ако си избраме име на сървъра, примерно dev. Аз лично може да се изберете и така, но аз препоръчвам да го направите така, защото е много по-удобно. И какво правим сега? Отваряме файлзилата. Избираме си нашото IP, IFM и паролата, която сме създали малко по-рано. Ето това е самото FTP. И какво трябва да направим също така? Трябва да изтеглим ето това. Тези неща вече може да си ги затворим. И отваряме паузилата. След това избираме това нещо, което е сервер CFG-то. И връщаме CFG. Отваряме файла. Ctrl-V. Ctrl-S. Yes. И всичко е готово. Да, това са командите, които ще оставя за под описанието. След това. Обичам тук. Аз, нали, тук съм си... Да. Home и 5M. Next. Save. Start. И съответно в момента не се стартира машината, защото нямаме лиценз key. И като цяло това от епизода. На малко да забравя всъщност едно нещо, което не трябваше да забравя. Да. Сега, искате самият текст админ да се стартира автоматично. Съответно. Тая простоя бяхме изтеглили малко по-рано. Пишем помоде startup. Помоде startrun.ch и помоде save. И съответно, тук текст админа си е, когато ребутнете, примерно, преценята, че трябва машината да се ребутва автоматично. Текст админа ще се ребутва с машината и няма нужда да го правите на скрин или на каквото и да е било. Да, и това ще бъде като цяло за епизода. Надявам се да ви е помогнал, да ви е харесал. Следващия епизод смятам да бъде за HDSQL. Да настроим HDSQL. И това ще е за всичко. Благодаря, че гледате. Приятна вечер, ден там.